И здравейте хора, тук аз съм Иксин от BG. Днес ще играем на Counter-Strike. И ето, за да видите сървъра, ако искате дайте на пауза, нали, да видите ето. Ето, казва се. Ето, 79.98.108.144. Доточие 27022. Това е Join Game. И сега на Flappy Town HNC ще играем на CS. И най-накрая майче мога да снимам на CS. Даното скрипт да го намеря. И ако може някой човек да ме научи как да бъда про на това CS, ето така на HNC Flappy Town. Да скачам много напред и така. И моля дайте по един subscribe. Това си е нашия CS. Е така вървят, аз видях някои хора и така да вървят, е така. Мърда си мишката. Бе. Как успял чак там? Да. Бе, човек! То си че иска да ме не занимава, нали? То си мога да го гона. Това си чудо. Добре. Опа! Добре. Добре, замрази него. Но няма да замразиш, мен! Къде ходя? Чай, бърка се. Ако искате да ходите хубаво, просто се така, който там. Ето АСДСА. Къде има тук? Не. Кай! Да, аз съм върклак, Ешкам си. Ще да си продължим играта. Някои хора могат да скочат много нависоко, не знам как. Но и те са без хак. Аз имам един приятел, не може да ме научи, не знае как. Чак, ето ще ви покажа нещо. Да. И човека според вас как се озвал там? Оттам аз не мога да скоча и оттам не мога да скоча, ето. Ето как скача чак там, аз се чудам. Това си чудо вече. Те могат да скачат, аз не мога. И също пак съм от тези. Така си движат хората, нали? Нали терористите, сега полицайите гонят терористите. И моля, абонирайте се. Godlike. Срещу стопаляка. АСW каза идиоти. А той не е ли идиот? Само ние ли сме? Добре, не сме, не съм казал такова нещо. Ето аз веднъж съм успяла и там да отида, веднъж успях. Че така ми лаги. И аз лаги казвам. Просто на мишката подложката геймърска, ама не става нищо. За нищо не става. Какво трябва да се прави? Какво? Нещо важно ли е тук? Не мога да го прескоча, не знам защо. Как успяват чак така? Ето аз сега трябва да убия този терорист. И иде да има хакер. И хора, моля ви, който знае да прави хак за Transformice, да пише в коментарите ПЛС, който може да ме направи за Transformice. Да се обади, да пише на коментарите, да се абонира ако може. Ако може. Не принуждавам. И както виждате, аз не съм чак толкова про. Но да се каже. Чак толкова леко отивам. Майка, не виждам нищо. Добре. Терорист Win. Аз го бих, бе. Да.
Беше на другото. Извинете. Sensei, Pixel Shard, The King, също. Добре. А тук така правят на полицаите. Що се ние сме полицаи? Айде първо. Рън. Записах. Опа. Нищо не става. То. И... към тази ми трябва нещо с ключовики. Аз ще го инсталирам без кей. Вот. Ето. Те си мислят, че ще дойдат там. Не, видяли са. Опа. И моля, ако и познавате един човек, който може от тук чак до там да скочи, абонирайте се. Как отидоха там сега? Се чувам. Бавно. Спокойно. Си. Ела ми тука! Брат! Хона е този. Не! Фук! Човек! Човека ще ми изяда, Ела ми тука! За кой път го наранявам и пак не умира. Ой, човек. Ха-ха. Смее ми се. Аз го да правя, че съм нуб. Да не се обиждам и така. Аз го да правя, че съм нуб. Но да не се обиждам. Ето, не мога да скоча. Голяма работа. Ще им потрябва, но... Ще не умира този. Това беше този? The King Chain. Според вас аз няма ли да успя да го хвана? Щом стои на такова място. Паднал съм на земята. Си! Как не можах да го нараня? Според него аз мисля, че нищо не виждам. Ето как успя чак там да отиде. Аз си трудя с часове и само веднъж успявам да го направя. Те как така скачат? Този сървър е за по-маняци. Аз сега убих само 2 души, 0 пъти и съм умрял. Съм паднал. Добре. Сега. Ето, още един път. Мога да го пипна. Къде остана, бе? Добре, стана. Ето, хора. Ще ви демонстрирам. Как няма да мога да скоча и там. Ето те как скачат там, не знам, не се знам. Не знам. Яри, хора, това си беше от мене. Чао от мене и ще се видим в другия ми клип на CS или на майка. Да. Или на Transformice. Аре. Чао. И който може да направи хак за Transformice, моля да пише, да ни забравим в коментарите. И айде. Чао.